Сутрешния блок на BTV продължава. Втората половина на месец април ни предложи динамично време, редуващо слънце и дъжд, как продължава пък началото на месец май. Професор Рачев. Пак динамично. И днес хубаво време, топличко, сряда, четвъртък и петък, повече дъжд. А това е картата от петък, когато се очаква да бъде най-хладно в България, с високо атмосферно налягане, и събота, и неделя. Вече тези процеси са се изтеглили, които ще бъдат утре в четвъртък и в петък, до към обед. След обед са се изтеглили на север и над България високо атмосферно налягане. Така че събота и неделя, който ще ходи във втория дом, на вила някъде, ще бъде добре навънка в природата. За сега се очертава да бъде много хубаво времето. Но, пак казвам, сряда, четвъртък и петък ще вали и ще гърми. И ако погледнем следващата карта, картата е от 9 май, четвъртък. Ето е България. Всичкото това е в синьо. Това показва едночасовия валеж. Има и зелено, т.е. почти на цялата територия на България ще вали с променлив интензитет. Ще има, и Боби каза, и купесто дъждовна облачност. Неустойчива е атмосферата, типично за май месец, нищо така изваредно няма. Ето го средиземноморския циклон, това Елче Лоу, ниско атмосферно налягане, което ще се движи в североизточна. Сега се намеси точно от България, малко хваща от Румъния, но като цяло... Общо, това е моментната снимка, иначе през тези три дни ще се мести в различни посоки, но общо взето ще се настаняват, валежната зона ще бъде над Балканите и България ще бъде в центъра на това събитие. И ако тръгнем по нещата, в сряда и в четвъртък се очакват най-съществените валежи. Те валежите обаче са съпроводени малко с застудяване, да кажем, от 24 на 18 до 15 с 10 градуса. Специално обърнах внимание, защото с днешните 24-5 градуса, които очакваме при нас, в петък ще така, температурите ще се понижат с около 7-8 та на места и с 10 градуса. Четох в мрежите, че сняг валяло те дни, ми вали, на високото над 2000 метра, нищо чудно. Има и нова снежна покривка и тя е съществена. Тя само попълва водните запаси, които за сега във всички питейни язовири са много добри, което гарантира лятото. Значи сряда, четвъртък и петък динамично смутно време, след което температурите бавно се повишават и ще продължи така и следващата седмица. Повече слънчице през уикенда. Времето в Пловдив? В Пловдив утре това, което очаквам, също доста топло време през по-голямата част от деня. Следва четвъртъка, петъка. Тези феноменални 13 градуса не знам как ще станат, защото земята вече е доста топла, но в края на краищата ще има затопляне, след което очакваме събота по-скоро облачно време малко в Пловдив, отколкото тези три капки дъжд. В района на Тракия, Стара Загора? Стара Загора, почти същото положение, с затоплянето и утре, с по-късните вечерни часове, към четвъртъка, нахлуване на този по-хладен въздух, в резултат на което отново валежи, грамотевична дейност, това ще бъде при вечер, евентуално в сряда. И отново събота и неделя, стабилизиране на времето, а следващата седмица ще видим малко по-късно. Отиваме на морето, правим впечатление, че там температурите като цяло с градус 2 по-ниски сравнение. Към 24 май, края на май месец, става така горе-долу уравновесяването на температурите по морето, тъй като вече и морето започва да се затопля. В Гърция сезона го откриват някъде около 24-25 май. Там водата достига вече 20-21 градуса по това време и може да се правят първите естествени морски бани. Ето го захлаждането в Варна, отново четвъртък и петък, но все пак температурите са високи и
Дори 17-18 градуса са типични температури за май месец по морето. Валежите сряда и четвъртък, доколкото въобще ще ги има. Сравнително слабо източната част на България ще бъде по-слабо засегната, а сериозните валежи ще бъдат в западната и централната част на България от сряда до петък включително. На тема столици от морската към старата столица Велико Търново. Старата столица Велико Търново, близко до Балкана, винаги има по-голяма динамика на атмосферата, по-неустойчива атмосфера и валежите сряда и особено четвърта, когато се предполага, че ще бъдат най-съществени с този, ако забелязат зрителите, обръщането на вятъра от северо-исток, който винаги носи този по-свеж, а в редица случаи понякога и по-студен въздух, в резултат на което в четвъртък просто няма да има слънчево греене. Или ако се покаже слънцето, то ще бъде за малко. И в събота и неделя затопляне, обръщане на вятъра от северо-запад в запад, което винаги води до, така, до стабилизиране на времето в този случай. Ще видите слънце в Плевен, да видим в Плевен слънце зависи кога ще го видя това слънце. До утре ще има слънце и днеска, и утре през по-голямата част от деня, но четвъртък и петък облачно, динамично време и особено в четвъртък се очакват и най-съществените валежи. Между двата големи модела, европейски и американския, има разлика в количеството на дъждовете. Надявам се да се осъществи този път американския модел малко повече. То винаги ще има някакво приближаване един към друг, но американския модел, за да падна тези 20 на литър на квадратен метър, защото те са изключително важни, особено по тази по това време на годината. Събота и неделя виждам, че ще компенсират от към слънчево греене. Много слънце. Който може навънка, няма никакъв проблем. Само да окосат тревата, защото е пълно с едни малки гадинки, които могат да създадат проблем. Но навънка времето ще бъде много добро. За финал Палма де Майорка, защо отиваме там? Защото обещахме на зрителите винаги да показваме някой курорт от Средиземноморието, близко до нас, Гърция. В петък може би ще покажа Анталия или Бодрум или нещо подобно. Харесва ми идеята. Българите пътуват. И това има нещо... и българи живещи там в Палма. Естествено, курортът е известен. Има много така движение на българи в тази посока. Ето това исках да покажа. Просто Средиземноморието тръгва вече към типичното си лято с постоянни температури, слънца. Не, че не може да се случи средиземноморски циклон, но общо взето идва лятото и идва лятната почивка. Идва. Ние лятото започнахме да го живеем още през април месец. Първата половина даже видяхме по-високи температури. Интересно е предположението, което дадоха мои приятели, че в България с климатичните изменения пролета стана страшно дълга. От февруари, да кажем, вече пролетен месец, та чак до май месец, което не е лошо. В края на краищата е добре. Да не говорим, че днеска след 2 часа цената на електроенергията ще стане отрицателна. Не нулева, а отрицателна. Което трябва да накара нашите зрители да се замислят. Професоре, благодаря ви. Именно за цени ще говорим следващите минути, но за цените на горивата останете с нас, за да научите.